Докато бета мъжете са лейтенантите в иерархията, делта мъжете са нормалните мъже от работната сила. Те са момчетата, които извършват работата, необходима за поддържане на иерархията. На работното място делтата са обикновените работници, които създават стойността, необходима за поддържане на компанията и за нейната рентабилност. Бетите и делтата имат много важна връзка. Бетите в качеството си на среден мениджмънт обикновено имат пряка власт над работната сила на делтата. Бетите, които разбират своята роля и значението на това да дават на делтата това, от което се нуждае, за да успее, ще решават проблеми за алфа и ще улесняват работата му, като по този начин ще си осигурят позиция под него. Какво представлява мъжката енергия? Кои са 6 типа мъже? Към кой тип спадаш ти и как да разбереш от кой тип са другите? Отговорът на тези и още много въпроси относно мъжката социално-сексуална иерархия ще намерите в книгата «6 типа мъже».